Здравейте, хора! Аз съм Ендър Даркмен и добре дошли в следващия епизод на Among Us. Продължаваме с нашата поредица, като започваме да играем от тук. Срещу двама импостъри. Еде! Добре, отиваме към реактор, как да кажа, към електрикъл. Добре, на реактор имам някаква мисия. Това са цифричките. Отиваме към електрикъл. Бързо да се махам от тук. На Upper Engine трябва да идам, машина на Navigation. Така, бочето е. Прекъснаха игра, защото има труп. Добре. Някой лефна. Плеер, вика. Ами хубаво, шо ме той. Ако си го видял, най-ачки за розовият код. Що то за мен, бе? Шеми. Дай вълтвай за мен, бро. Добре, той е един импостър. Трябва да мина отдолу, но... Добре, аз отивам да оправя другото. Да оправете другото. Така, това този таск ни е готов. Някой гледа камери. Отивам на Upper Engine и сме готови с тасковете. Отивам на камери. Я дайте да гледам. А, жълт е умрял. Много набързо, хора, тази и другата игра и ще приключваме епизода. Why me? То веднага за мен. Ами волтвайте за мен, ама ще видите, че не съм аз. Майко, майко, майко. Тия забахти тапаците. Ами ето, не съм аз. Изписа на екраните. Сега ще следа Циановия, де толкова ма репортваше. Значи той е импостъра. Ето, къде си, как се телепортна? Черния е! Къде отиде тоя? Убил е човека на камерите. Блак. Разбра са коя? Дайте да видим сега дали ще вотнат за черния.
Да бе, Браун е другия път. Кафяв, що не вълтваш бе, бро? Хем не си импостъра. Айде, джи-джи. Печелим, хора. Добре, спечелихме. Дайте да идем на Мира IQ-то да играем. Не мога да си взема моя лилав цвят. Ще си взема шапката. Всъщност червеният цвят не е лош. С 7 човека ли почваме? Бе, окей. О, импостър! Супер! Трябва да се направя чефект. Аз към така цък. Готово. Не видях кой е другия ни колега импостър, тъй че да. Я да им тук долу. Дойде ли някой? Не. Те ще са нагоре. Ай та килна. Опа, бяги, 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 бяги. Вент. Мога да вентвам насякъде в картата. Беля аз убих. I go with you. Ще пиша. Кой всъщност викна emergency-то? Оранжевия. О, oh, лилавия е другия импостър. Окей. Okay. Purple с... Не, не с... Ама няма да го защитавам, защото ще помисля, че съм и аз импостър. О, oh. Те мен чакат. Окей. Добре, хора, може да направят 3 игри, но на различните мапове. Аз ще вървя с черния за скана. Ако мога там да го отрепа, ама 20 секунди. Клиър си, баце. Спечелихме, хора, за втори път. Този път като импостъри. И като за последна игра... А, защо няма сървъри? What the hell? Добре, ще влезем този. А, фул, защо? Ай в този. Ще му пиша старт, пък код стане. А, добре, стартира. Още един влиза. Добре, 9 човека, напълнихме се. Ей да видим какъв съм сега. Crewmate. Какви таскове има? Много не я знам тая карта, тъй че... Ало, това няма да го правя. Жици. Много бързо, бе. Много бързо умря кафявия.
Лайт. Еми, Шом си казал. Добре, волтваме беля. Само да не лъжиш, Лилав. Двама за Лилавия, защо? Да видим дали е беля първо. Да. Правилно си го видял, браво. Някой да ходи да го оправя, шков специмен трума. Май никой няма да отиде. Хора никой няма да иде. Да, един е отишъл, ама... Добре, то това ме разсейва, не мога да направя нищо. Ами, явно губим хора. Оправя тук, аз не мога да изляза. Ами, GG хора. Оф, оправих ако. Я да видим. Тук няма труп, бе. Ще се запъта към... Чакай, къде я? Аха, електрикъл ще кажа. Електрикъл. Ехе, аз не видях. Кво става тук, бе? Много хора са умряли, бе. Кой е импостъра? Тим или Валентайнс? Черния ми е много подозрителен, не знам. Аз ще вотна за черния. Който е, един кил му трябва и печели играта. А, къде е черния, бе? Айде, лампите са загасени. Черен ти ли си, бе? Добре, кил ни майте. Да, знаех си. Знаех си, че е той. Добре, хора. До тук ще приключвам с този епизод на Among Us. Надявам се да ви е харесал епизода. Ако е така, ударете по един палец нагоре. Абонирайте за канала с камбаната, за да не пропускате известия, когато качвам видеа. Коментирайте и споделите в социалните мрежи. Така помагате много на мен и канала ми. И сим с вас следващия път. Чао, чао!